брати и сестри, днес отново е време за молитва. Вземете моето иго върху себе си, казва нашия Господ, и научете се от мен, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой на душите си. Нека да чуем думите на 67-ния псалм. Бог да се смили над нас и да ни благослови, да възсияе с лицето си над нас, да се познае на земята Твоя път във всички народи и спасението Ти, да Те славословят племената Божие, да Те славословят всички племена, да се веселят и да възклицават народите, защото ще съдиш племената с правда и ще управляваш народите на земята, да Те славословят племената Божие, да Те славословят всички племена. Земята е дала плода си, Бог нашия Бог ще ни благослови, Бог ще ни благослови и от Него ще се боят всички земни краища. Амин. Нека да чуем и откъс от Евангелието според Марк, 6 глава от 1 до 6 стих. И той излезе оттам и дойде в своето родно място и учениците му вървяха след него. И когато настана събота, започна да получава в синагогата и мнозина, като го слушаха, се чудеха и казваха, откъде има този всичко това? И каква е тази мъдрост, която му е дадена? И какви са тези велики дела, извършени от ръцете му? Този не е ли дърводелецът, син на Мария и брат на Яков и Йосия, на Юда и Симон? И сестрите му не са ли тук между нас? И те се съблазниха в него. А Исус им каза, никой пророк не е без почет, освен своята родина, между своите сродници и своя дом. И не можеше да извърши там никакво велико дело, освен когато положи ръце на неколцина болни и ги изцели. И се чудеше на тяхното неверие. Исус обикаляше околните села и получаваше амин. Нека да чуем и откъс от книгата на Тома Кемпийски «Подражание на Христа». Този откъс се нарича за радостта от добрата съвест. Похвалата на добрия човек е свидетелството на съвестта му. Имай чиста съвест и винаги ще имаш радост. Чистата съвест може да търпи много неща и в злочистини е пълна с радост. Лошата съвест е всякога неспокойна и смутена. Сладко ще си почиваш, ако сърцето ти не те кори в нищо. Радвай се само когато си направил добро. Лошите нямат никога истинска радост, нито усещат вътрешен мир, защото мир няма за нечестивците, казват Бог мой. И може да кажат, ние сме в мир, беда не ще ни постигне. И кой ще смее да ни напокости? Не им вярвай, защото гнева Божия внезапно ще се надигне и делата им ще се превърнат в нищо, а помислите им ще погинат. За оня, който люби, не е тежко да се слави със своите скърби, понеже тъй да се слави човек означава да се хвали с кръста на нашия Господ Исус Христос. Краткотрайна е славата, която се дава и приема от човеците. Светската слава е винаги придружена от тъга. Славата на добрите е в съвестта им, а не в човешката уста. Веселието на праведните от Бога и в Бога и радостта им произхожда от истината. Който желая истинска и вечна слава, не хае за временната. А който търси временната слава и нея презира със всичката си душа, показва, че малко обича вечната. Голямо спокойствие има в сърцето си оня, който не се вълнува нито от похвала, нито от укор. Лесно ще е спокоен и доволен този, чиято съвест е чиста. Не си по-свят, ако те хвалят, нито по-презрян, ако те корят. Каквото си, това си. И всичко, което може да се каже за теб, не ще те направи по-голям, отколкото си пред Божиите очи. Ако прегледаш внимателно какъв си вътре в себе си, не ще се безпокоиш от това, което хората казват за теб навън, защото човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Човек гледа делата, но Бог претегля намерението. Да вършиш винаги добро и малко да цени себе си е признак на смирена душа. Да не искаш утешение от никое творение е също признак на голяма чистота и на вътрешно упование. Когато човек не търси отвън никакво свидетелство за своя полза, явно е, че той всецяло се е предал на Бога. Защото не той, който сам се хвали, е достоен, а оня, когото Господ хвали, казва апостол Павел. Вътрешно винаги да върви с Бога и външното да счита за нищо. Това е състоянието на вътрешно.
вътрешния човек. Амин. Нека да се помолим. Милостиви Господи, ние ти благодарим и за този ден, който ни подаряваш. Помогни ни наистина да не търсим външна слава, да не се привързваме към временните и бързо преминаващи блага, а да се стремим всичко да вършим Твоята воля, според силите и дарбите, които си дал на всеки един от нас. Благослови членовете на нашата църква, благослови болните и страдащите, благослови немощните. Дай ни чувствителни сърца, така че да откликваме на нуждите на хората, които се нуждаят от нашата помощ. Помогни ни да виждаме тези около нас, които най-много имат нужда от добра дума или добро дело, което ние бихме могли да сторим и по този начин да изявим на тях и на другите любовта, която даром сме получили от Теб. Молим Те да ни пазиш от зло в този ден. Оставяме се в Твоите ръце. Молим се в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Нека Божия Дух да бъде с Вашия Дух. Желая Ви приятен ден. И нека Бог наистина да бъде с всички нас. Амин.